Dajete flaga najjača dignete to visoko flaga od 5 to nisko. България е за мир, България е за винаги център на мира е била и няма да допуснем никакви пази на наша територия. България ще бъде мирна и свободна държава. Всички държави по света ще бъдат в основата на нашето благоденствие и от тук ще започне мира, хилядолетния мир, който е предвиден. Айде, отиваме. Ела там, да тичи. Аз ще дотичам, тичи.